Предаването съдържа продуктово позициониране. Тя е на 12 години, когато вече седи и записва. Не оценки, не мечти, а въпрос. Защо тези хора се карат? И може ли да не се карат? Оттам започва пътят. Към една професия, в която всеки ден хората питат, чия е вината. Всички ние носим вини и бягаме от обвинения. Вината е нещо, което може би носим, но и всички искаме да свалим от себе си. Има обаче един момент в живота, в който е важно да спрем, да задаваме въпроси за вината. И да започнем да мислим, добре, а аз сега какво правя? Днес няма да търсим виновни, ще търсим нещо много по-трудно. Къде започва нашата отговорност? Мой гост е Джорджия Арсова, психолог във Фондация за нашите деца. Израснала между емоции, конфликти и много живот. Сърце на артист, ум на анализатор и избор да се върне и да работи там, където най-много боли, при децата и техните родители. Здравей, Джо! Радвам се, че прие поканата ни и избра да бъдеш наш гост днес. Аз също се радвам. Ами да започнем от теб. Аз обичам да започвам първо от историята на моя гост. И да се върнем там назад, в момента, в който седиш и записваш и си задаваш въпроса, защо се карат тези хора. Значи, може би тук е важно да се каже и с това да се започне, че за да мога аз да си задавам този въпрос, в моето семейство много се е говорило. Много се е говорило за отношенията между хората. Даже си спомням, че първия Big Brother, като излезе в България, с майка ми седяхме и анализирахме. Аз мисля, че бях на 6-7 тогава. Така че това с говоренето започна много отрано. Добре, имаш ли спомен, кога за първи път си помисли, тук нещо не е наред? Да, за първи път си го помислих в една италианска къща огромна, в която наистина хората имаха много какво да си кажат. И както всички знаем, италианците доста дигат градуса, когато си говорят. Да, емоционално е. И всъщност беше много интересно. Беше като тези театрални представления или опери, в които имаме точно къщите, които ползваме в директната работа с деца, като една разрязана къща и се виждат различните стаи и какво се случва във всяка стая. Аз се чувствах точно така и ми беше супер любопитно и тогава имах едно малко тефтерче и почнах да си записвам защо аз предполагам, че се карат. И спорят. Те много често не са се карали, а дори са си казвали хубави неща, но е било на този висок градус, на който детското око веднага се оглежда, ушите почват да слушат и да се опитват да разберат аджеба какво става. Да, защото не е равно тихо и монотонно, да, както го умеят да говорят италианците. Не мога да не ти задам въпроса. Каква беше тази италианска къща и какво правеше ти в нея? Аз бях там на гости. Това е една част от моето семейство, която има... Аз лично нямам италиански корени, но имам италианска близост. Така се е случило, че моя леля се обвързва с италианец и всъщност част от семейството е в Италия. Така се озовах и аз там. Беше за една нова година, мисля, че. И какво вижда едно дете, когато седи и записва и мисли? Да. Това, което видях тогава, е една основна разлика, може би, която ме влече и към това, с което се занимавам. И това е разликата между това да искаш да се изкажеш и да искаш да бъдеш разбран и ти да разбереш. Защото много често се случва така, че ние си имаме един вътрешен репертуар, нашата история, това, което си мислим, че се е случило, това, което не се е случило както ни се иска и можем да го изрецитираме и през нощта да ни събудят. И има другата страна, в която искаш да разбереш какво тревожи другия, какво го вълнува, дори да е нещо съвсем хубаво и ти да споделиш какво теб те вълнува. И това са два много различни разговора. В единия имаме хора, които искат да се свържат, да се разберат, да имат някакви отношения, в другия имаме едни хора, които имат нужда да си го кажат на глас, за да го потвърдят пред себе си. Имаше ли с кой тогава тези всичките размишления, защото те са доста зрели за едно дете,
Но предвид това, което каза, че на 6 години сте седяли и анализирали с майка ти, може би не е толкова странно. И все пак, с кого обсъждаш тези твои мисли, всички въпроси, които излизаха? Винаги е имало с кого, за което съм много благодарна. В моето семейство никога за нищо не се е мълчало, за всичко се е говорило и всички въпроси са били задавани. Това в един момент става доста досадно, особено по празници, като мине 6-тия час. Но винаги е имало с кого да говоря, и с майка ми, и с баща ми, пък и с други роднини. Някакси просто такава е била културата на общуване и затова ми е било изключително любопитно да отида на гости при приятелка, в чието семейство е така доста тихичко, доста... Разговорите са обрани, има разговори за възрастни и разговори за деца. В моето семейство имаше просто разговори. Аз знам обаче, че ти си свързана и с изкуството и имаш силен афинитет към него. Как се свързва психологията и изкуството? Свързват ли се изобщо? Аз бих казала, че не се развързват. Те са абсолютно свързани. Защото това, което опитва да покаже изкуството, е отношение към нещо. Дали ще е отношение между хора, дали ще е отношение към някакъв социален проблем, дали ще е нещо съвсем различно, но винаги в изкуството и изкуството, което обичайно ни привлича, е това, в което виждаме отношение. Някой към нещо се отнася с истинско любопитство, интерес, вълнение. Същото и в психологията. Трябва да има отношение между хората, за да има някаква психологическа ситуация. И в този смисъл изкуството показва по един много по-различен начин всичко, което се случва между нас, хората. Ти имаш ли дилема, кое да избереш от двете? Едното или другото? И изобщо, каква е връзката с изкуството? Не мога да не полюбопитствам. Връзката с изкуството е семейството от страна на майка ми. Дядо ми е сценограф, баба ми е поет, а майка ми е театрален критик, така че аз съм обречена да се вълнувам от тези неща. Всъщност даже имаше един период на бунт, в който бях казала, че повече на театър няма да ходя, че това е много досадно, много скучно. И тогава Big Brother ми беше по-интересно. Но след това направих рязък завой в един момент. Порасна. Да, пораснах и отново много ми харесва, защото си спомням, че като бях дете ми харесваше и ми беше любопитно какво става на тази сцена. Имаше един момент, в който имаше едно конкретно представление, което много ме беше жегнало и бях решила, че ще ставам актриса, но някак си... Кое е представление? Приятно, страшно. За съжаление... Кое е това, което те грабна там и толкова много, че да поискаш да станеш актриса? Може би това, че почти нямаше никаква сценография, въпреки че тя може да е много красива и много да допринася за едно представление. В това представление имаше абсолютно отворен разговор за отношенията. И всъщност това представление е до голяма степен много подобно на това, което работя сега. Едни хора си говорят открито за своите отношения и си позволяват уязвимост. Аз го намерих извън сцената. Звучи като винаги да си била в темата с отношенията. И съвсем логичен да е пътят ти към психологията. Да. И как продължи този път? Кога точно реши това ще и на къде да продължиш? Как? По какъв начин? Аз го реших доста рано. Някъде, с това, с което започнахме, някъде на 12 го реших. После, точно в последните гимназиални години, се появи това желание към театъра и към изкуството и после вече реших, че... Твърдо стъпя в психологията. Някакси, да. Беше един такъв порив, но не стигна толкова далеч. Всъщност, аз съм участвала в едно представление и ми беше много приятно. Това бях на 12-13. Но някакси това, с което се занимаваме, то няма сценарий. И може би това е разликата. Аз в един момент усетих, че ще ми е много трудно да следвам сценарий, ще ми е много трудно. Това звучи много нарцистично, знам. Не съм казала нищо. Аз си го знам. Това да не можеш да се водиш по някакви правила и рамки в смисъла, сега това трябва да го изразиш по този начин, това не е моето. По-скоро ми харесва рамката на моята работа, на психологическата работа, в която имаме една рамка, но вътре каквото става, това, което човека, с когото работя,
го вълнува, това е нещо, с което се занимаваме. И е спонтанно и естествено. Да. И е автентично, т.е. в тази спонтанност има много автентичност. Човек може да дойде и да започне сесията по начина, по който поиска. Това е абсолютно карт бланш има за това и това е много ценно, защото наистина се занимаваш с това, което вълнува човека, а не с един предварително написан сценарий. Ти обаче си учила в чужбина. Да. Къде? Учила съм в университета в Бристол в Англия. И защо се върна? Този въпрос също го задавам. Задължителен ми е. Странно е. Обикновено младите хора търсят път навън и начин да останат там, но не всички. И това е чудесно. Аз се върнах, защото България истински ми липсваше и всъщност даже не знам дали е точно България или по-скоро семейството ми. Ако човек реши да живее в чужбина, той трябва там да гради. Аз го правех и имах една компания от близки приятели, някакси празнувахме празници, даже се е случвало Великден да празнуваме там, но имаше нещо, което някакси мисълта, че ако аз остана да живея там, ще трябва във всяка почивка да си идвам в България, за да се виждам с близките, ми се стори много, много особена. И понеже аз завърших бакалавъра си точно в началото на COVID, някак си порива да се върна беше много силен. Да. Мисълта, че не знаеш на кого колко му остава и искаш да си със своите си хора. Да, там си даваш сметка и в такъв момент обикновено си даваш сметка къде ти е мястото и кое ти е важно. Да. Добре, да влезем в твоята тема, защото вината е една голяма тема. Казах го и в началото. Ние всички искаме или не искаме, носим някакви вини, окачваме си ги, страдаме с тях, искаме да се освободим, но така носим си ги по пътя и през живота. Обичаме да търсим виновника, кой е виновен, да сочим с пръст. Въобще вината е една голяма тема. Защо според тебе вината е голяма тема и защо първата ни реакция е за вина? Някакси въпроса, който задавам или реплики, които казвам, не съм виновен аз. Или ако е виновен за това, когато има неяснота, вината някак излиза. Много хубаво го казваш, когато има неяснота, вината излиза. Това абсолютно е така. Всъщност чувството за вина у нас се поражда, когато има някакъв вътрешен конфликт. Тоест нещо в нас нагарча, става ни едно объркване се появява. И всъщност това объркване е олицетворение на този вътрешен конфликт. Той много често е между някакви социални норми, някакви правила, правилата на нашето семейство, на нашите близки, на нашето работно място и някакво наше желание. Тоест става един сблъсък и ние започваме да изпитваме вина, защото сме объркани кое да последваме. Дали да последваме тези правила или норми, които не винаги, между другото, могат да са доброто решение. Примерно, може да имаш това правило, което в България, особено предходни поколения, е било нормата, каквото си е вкъщи, си е вкъщи, каквото си е навън, е навън. Тоест, проблемите вкъщи не се коментират навън, което абсолютно реже пътя към психологическата работа и психологическия кабинет. Всичко става затворено и капсулирано. Вкъщи имаме футио и кресло, можем там да си разговаряме. Но понякога чувството за вина може да ни съвземе, да е като компас, по който да се ориентираме, че сме направили нещо, което противоречи на нашите собствени принципи. И тук е сложният момент, когато ние не сме сигурни кое е наш интернализиран принцип, т.е. наше истинско автентично вярване и кое е някаква норма, към която ние сме се нагласили. В този смисъл можем ли да говорим и за някакъв здравословен ефект на вината? Със сигурност. Защото ти говориш за сблъсък, за конфликт. Конфликта не винаги е негативен, в крайна сметка. Както виждаме, той може да доведе до решение, аз искам това. Да, абсолютно е така. Всъщност, това, което прави вината, е като да светне една жълта лампичка, както
на колите, нали, като има някакъв проблем с акумулатора и той светва. Същото е и с вината. Има някакъв вътрешен конфликт, светва и човек трябва да спре и да се замисли какво се случва. И всъщност да се опита да си обясни това сложно чувство, защото това е доста сложно чувство, вината. Тоест, тя може да ни помогне да променим нещо към добро. Абсолютно, да. Кога абсолютно. става вредна? Кога вече става деградивна и започва да тежи на човек? Когато действаме импулсивно спрямо нея. Например... Обясни, да. Да, например, ти в момента искаш нещо от мен. Ама нещо абсурдно, примерно да застана на глава. Което Добре. не го мога, на ръце, на глава, не знам как се казва, не го мога. Ти го искаш от мен и аз казвам не мога. Обаче изведнъж почва да ме гложди вината, защото ти си поискала нещо от мен и аз не удовлетворявам твоето желание. И в този момент аз мога, базирайки се на това чувство за вина, да се хвърля и да се опитвам да правя нещо, което аз от самото начало знам, че няма как да стане, само и само за да намаля това чувство на вина. Което обаче откъде идва? Той идва от желанието да ми угодиш ли? От желанието да ти угодя и от желанието да не разочароваш другия. Много често изпитваме вина, когато усещаме, че ще разочароваме другия и всъщност се занимаваме много повече с неговите преживявания, преди да се занимаем с своите. А наша работа като зрели хора... Чакай само секунда. Да. Да го осмисля. Да. Тоест, ти от самото начало знаеш, че нито го искаш, нито е твоето нещо да стоиш на главата си, нито пък то затова и не можеш. Да. Защото не е твоето нещо. Да. Но толкова много има желание да ми угодиш или смяташ, че така е правилно, защото... Това е много важно. Мога да нямам никакво желание. Да кажем, водещата. Да. И че забравяш какво всъщност е твоето и се фокусираш върху това какво аз искам. И тогава се чувстваш виновна спрямо мен. И спрямо желание. То е много тънко, защото ако аз ти откажа, мога да се почувствам виновна спрямо теб. Само че ако приема, със сигурност в един следващ момент ще се чувствам виновна спрямо себе си. Да. И то става страшно сложно, защото ти в един момент можеш да си в сложна ситуация, защото тук е много просто. Аз не го мога, не го искам, няма да го направя. Но има ситуации, в които можем да направим нещо, можем да угодим на другия, но усещаме, че много ще накърни това нашата личност и нашето усещане за сигурност, за приемане, за идентичност, за отделеност от другия. И всъщност в тези моменти много често сме склонни да направим това, което иска от нас другия или това, което иска от нас обществото. Например, дошло ни е време да имаме деца, правим деца, появява се едно чувство за вина, защото ние ги правим, защото ни е дошло времето, а не защото, примерно, сме искали или сме готови за това нещо. Да. И тогава чувство на вина може да е много поглъщащо, става много голямо и много объркващо. Може ли да е форма на бягство такова поведение? Защото по-лесно е да угодиш на... В смисъл, да направиш това, което всички казват, че трябва и да не си зададеш въпроса, ама всъщност аз какво искам и какво е добре за мен. На мен лично в този смисъл ми звучи като бягство от себе си или... То е и бягство от отговорност. И тук идва момента, в който вина и отговорност много, много се свързват. Как? В момента, в който аз се подчиня на теб и се опитам да застана на глава, аз не поемам отговорност за своите действия, защото се подчинявам на твоето желание. То не е... И ако паднеш се удариш, ще съм виновна аз, защото съм те накарала. Веднага ще кажа, Мариана ме накара. Аз какво да направя? Какво съм виновна аз, че не се получи? Но всъщност виновната съм аз, защото аз съм като възрастен човек. Ако бях дете, не. Но понеже съм възрастен човек, аз съм в правото си, в позицията да ти кажа, Мариана, знаеш ли, не мога. Не искам. И да трябва да понеса твоето разочарование, защото ще има разочарование. Ти си поискала нещо и аз не го давам. И понякога на нас ни е изключително трудно да понесем разочарованието на другия. То може да ескалира, може да е много силен гняв. Родителя, който иска от нас да направим нещо, да учим някъде, пък ние решаваме съвсем друго, по друг път да поемем. Това е много голяма тема. Да. Много голяма тема и сега си мисля, ние в нашето общество, българското, дали сме стигнали до там, имам усещането, че правиме това, което някой ни казва или
някой ни задава дневния ред и не носим отговорността, дори като общество. Трудно ни е като общество, което го прави много по-трудно и като личности да го правим. И ни е трудно, защото много дълго време вярването е било и още е в някои семейства, че послушното дете, изпълнителното дете е детето за пример. И в този смисъл ние се учим да се подчиняваме. И после... Цялото ни детство е устроено така, защото Именно. от 3 годишни влизаме в детската градина и инструкцията е слушай, маме. Да слушаш госпожаната. Да, слуша ли днес? Ако слуша днес, еди какво си. Да. И то става много парадоксално, защото ние не се научаваме да чуваме и да разбираме, а да слушаме. Послушание. Учим се на послушание. Кой печели обаче от това да има виновен? Защо винаги търсим виновника? Реално никой не печели. То е една много кратка печалба. Защото... Да, защото ние винаги търсим, а кой е виновен? Да, защото ако се върнем, например, с това да застана на ръце или на глава, нито ти ще спечелиш от моя жалък опит да удовлетворя твоето желание, нито аз ще спечеля. Да. Защото ти имаш нужда, ако това си ме помолила, имаш нужда от някой, който реално може това да го свърши, може да го направи. И аз ще се проваля в опита да задоволя твоето желание и да не те разочаровам. И в този смисъл родителите, които искат подчинение от децата си, партньорите, които искат послушание от партньорите си, всъщност те искат едно подчинение, което обаче автоматично пренася отговорността върху тях и отнема авторството на другия. Да. Как можем да се освободим от вините, които носим? Давам пример. Вината, че не съм достатъчно добра майка, не съм достатъчно всеотдайно дете, не съм или послушно. Ние си носим, минаваме си през живота с доста вини и както стана ясно, те от дете си ни тренират да сме виновни и да понасяме вини и да си ги качваме. Но кой е момента, какъв е начинът, в който поне малко да балансираш, нали? Да не ни натежават така. Да пускаме някой, да ги оставяме по пътя. Оставянето по пътя и пускането е много свързано с това човек да може да си позволи да изпитва това, което изпитва. Тоест, ако се върнем на въпроса с достатъчно добрата майка, една майка и всеки родител минава през моменти, етапи, периоди, в които е много гневен. Много гневен на детето си, много гневен на себе си, много гневен на родителите си, че не са го подготвили как да е родител. Да. И много често, когато изпитаме този гняв или срам, тъга, каквото и да е по-трудното чувство за изпитване, много често като изпитаме тези чувства, се включва тази вина. Аз не трябва да изпитвам това. Добрите майки, добрите бащи не изпитват такива неща. Добрите деца не се ядосват. Нали? Няма такова нещо. Хора ли сме, имаме целият арсенал от чувства на наше разположение, за да се ориентираме в живота си и в себе си. Но някой ни е казал, че не е добре, или сме си решили. Някой ни е подвел или сме си решили, че не е добре. И всъщност първата стъпка към освобождаване от всички тези вини е да си дадем сметка за това как се чувстваме, да си позволим да се чувстваме както се чувстваме. Имаше една авторка, която казва, че човек със самочувствие е човек, който си позволява да си чувства чувствата, което много ми хареса, много различно е. Алис Милър се казва. Повтори го. Човек със самочувствие. Човек със самочувствие е човек, който си позволява да си чувства чувствата свободно. Това не значи някой като ни ядоса в метрото да го натупаме, а по-скоро означава като се ядосаме да си кажем да. Ядосан съм. Да, тъжен съм, да, срам ме, хванаме срам тук, хванаха ме да идвам в 10 часа на работа, хванаме срам. Засрамих се. Но позволявайки си да се почувстваме по този начин, можем да предприемем други избори след това. А иначе не можем. Уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите, защото разговорът става още по-интересен. Връщаме се след малко. Ето ни отново след рекламите. Продължаваме разговорът с Джорджия, с която говорим за онова чувство, което съпровожда, може би, всеки един от нас.
чувството за вина. И сега ще сме подготвили един отказ от наше предаване, гост тук, която сподели много за това как се чувства. Бих искала да го изгледаме кратък и да изкоментираме, т.е. ти да изкоментираш какво чуваш и какво виждаш. Все нещо не достига. Това откъде идва? Нямам идея откъде идва, но е факт, че е така. Наистина на края на деня си кажеш, това не успях да свърша, и това остана за утре, и онова остана за утре. Не обърнах достатъчно внимание на децата си, не обърнах внимание на мъжа си, не успях да сготвя хубава вечеря, в работата си не бях на 100%, на кучето забравих да взема консерва с храна. Добре да е в края на деня, вместо да броим всъщност какво сме успяли и колко много неща сме свършили, ние започваме да си отчитаме какво не се е случило. Да. Откъде идва това? Нямам идея, някаква самокритика жестока. Някаква гонитба със собственото ти аз. Това е. Защо аз не съм успял да дам още малко, е трябвало, е можело и се търсиш от тук да вземеш една минутка, оттам да вземеш една минутка, защото ти я крадеш от някъде. Ако вложиш малко повече в работата си внимание, взимаш на другите вниманието. Да. И обратното, ако пък в работата неглижираш някакви неща и ги вложиш повече в семейството, ма то се натрупва после това. И трябва да го компенсираш. Ежедневието ни адски забързано. И непрекъснато си с чувство за вина. То си живее с нас. Общо взето, да. Чувство за вина и към самия себе си. Че всъщност ти нямаш и време за себе си. Винаги си с някакво чувство за вина. Винаги нещо изпускаш на края на деня. Те просто са много нещата, които трябва да свършиш и да отметнеш. Винаги си с чувство за вина в края на деня. Толкова са много нещата. И откъде идва това? Тук темата става глобална. Всъщност, ние живеем в едно изключително забързано ежедневие. Това нищо ново не съобщавам, казвайки това, обаче то е неестествено забързано. Тоест, ние измислили сме си да имаме часовници, измислили сме си да разделяме всичко на някакви минути и часове и всъщност после страдаме от това. То е естествено. Някак си всичко е толкова структурирано, толкова нагласено едвам да хванеш това метро, за да стигнеш там, защото после трябва да отидеш от точка А до точка Б и така нататък, че всъщност ние сме под едно постоянно напрежение. Ние сме като тези тенджери под налягане, които сигурно знаеш, но те могат да гръмнат и тогава храната отива на тавана. Аз съм го виждала вкъщи преди години. Така че ние сме точно като тези тенджери. Трябва всичко да е до милимундата изчислено, за да сме спокойни и дори тогава има голям шанс да не сме спокойни, защото винаги има още какво да се направи. И въпросът за чувството за вина е много свързани с въпроса за това да сме достатъчно добри. И се сещам за един страхотен педиатър и психоаналитик Доналд Уиникът, който казва, че има достатъчно добра майка, а не перфектна, не идеална майка. И това е майката, която може да се погрижи за своето дете достатъчно добре. И че в момента, в който ти имаш изискването към себе си да е повече от достатъчно добре, ти винаги може в своите очи да се проваляш, защото винаги има още какво да се направи. Но, както каза тази дама, ти не можеш да вложиш 100% от себе си в абсолютно всичко, защото ти имаш тези 100%. Нали? 100% символизира едно цяло. Тоест ти нямаш 3 цели кълба от енергия, които да влагаш, ти имаш едното и каквото с него направиш. И тук е избора докъде случва ми се и къде започва аз избирам. До кой момент да оставим нещата да ни се случват и къде да започнем, къде е важно да започнем ние да управляваме. Със сигурност има един момент, един период, в който тези две неща съществуват едновременно. Разбира се, като деца ние се раждаме, но после всичко ни се случва. Разбира се, ние имаме контакт с родителите си, с всички, които се грижат за нас и случваме някакви неща, но
реално те се случват на нас и чак по-късно в ученическите години започваме да тестваме, да опитваме и в детската градина, но започваме лека по лека да тестваме какво ние можем да правим, на какво ние можем да бъдем автори. И тук е един много ключов момент, отново за послушанието, в който родителите, близките, всички, които се грижат за нас, учители, педагози, те трябва да ни позволят ние да сме авторите. До някаква степен, разбира се. Тоест, ако детето иска да драска, а не да прави кръгчета, да му се даде този шанс, за да може то да е автор на това действие. За да може авторството да влезе в някаква рамка, защото той иначе излиза от тая рамка. Примерно в случаите, нали, когато имаме насилие между ученици, то е една крещяща нужда от авторство, която много често е потискана била по-рано и тя избива в насилие. Защото удряйки юмрука, ние сме автори на този юмрук. Като че ли държим контрол, упражняваме, защото упражняваме нещо, нужда. което искаме. Ние имаме нужда да държим контрола. Нали, много често казват, децата манипулират. То манипулация означава да можеш да манипулираш с нещо да направиш. Кога започва този процес на порастване? Колко дълго трае? И кое е важно в този процес? Истината е, че чисто психологически той започва в момента, в който се... Даже преди това, нали, ние порастваме в утробите на майките си. Но въпросът е, че в един момент това порастване може да стане много неудобно за околните, защото то е процес. Тоест, един ден малкото дете казва, аз ще избера дрехите за детска градина. И родителят е доста стреснат, защото на него му харесва той да подбира това. Да. И ако тук ако родителя не започне да пуска лека по лека контрола, да дава някакъв избор на детето, има голям шанс това дете като възрастен, или дори не като възрастен, кога трябва да избере в коя гимназия да учи или как да продължи след 7 клас. Да го направи. Има деца, които страшно много блокират в този момент, защото това е първия избор, който им се дава да направят. Ако това ти е първия избор, какъв избор, нали? Ти трябва да предначертаеш бъдещето си, като до вчера са ти казвали какво ще закусваш. Да. Това е много важно. Да има избор и да се дават избори, да научиш детето и изобщо човека да взема решения. Да, за да може после да се научи да живее с тях. Тоест, детето, което ще избере неподходящи обувки, примерно навън вали и той много държи да е с маратонки. Ние знаем, че гумени бутуши, за да може да скача в локвите, е по-удобно. И в момента, в който позволим на детето веднъж да излезе с маратонки и после не може да влезе в дъжда или краката му са мокри, то получава от ситуацията много, много ценно знание, че наистина в случая е по-добре с гумени обувки. Обаче, ако ние правим всички тези избори вместо детето, постоянно, то не може да натрупа емпиричен опит. Добре, от една страна е така, от друга страна ти сама каза, че това създава доста неудобство. Да. Защото един родител трябва да изчака примерно 15 или 20 минути първо детето да направи избора си. Второ, да си причини неудобство, да го информира какво, нали, за да може детето да направи адекватен избор. Все пак е добре да му дадем информация, ама това отнема време и си представям сутрин той закъснява, както дамата тук каза. И трябва да информираш някой, когато просто можеш да кажеш, слагай обувките и тръгвай. И по-бързо, че бързаме. Абсолютно е така и това е изключително трудно. И аз си давам сметка, че няма как това да е постоянно и винаги. Тук се връщаме на достатъчно добрата майка. Да дадем пространство това да се случи, но когато гоним самолет, обясняваме, че няма как. Тръгва се с гумените бутуши и това е защото бързаме. Но ако го няма това обяснение, се създава едно усещане за подчинение от детето. Ти трябва да ми се подчиниш. И в тая връзка, аз мисля, че това е много свързано и с когато възрастният отива на работа и ако шефа му иска да направи всичко вместо него, защото ще го направи по-бързо, по-качествено и по-разбрано. Както често става. То така просто шефа си работи, а другия човек е на заплата. Нали? Не става. Ние трябва да имаме пространство да грешим, да опитаме, за да видим кое работи и да можем следващия път да не безпокоим шефа си,
който има други задачи с нашата задача и да можем да я свършим спокойно и уверено. Тук влизаме в една друга тема. Да, но тя е свързана всъщност с вината, с подчинението, с възможността да правиш избори, да вземаш решение и да носиш отговорност. И когато стигнем до служебни отношения, да, наистина там вече много често се сблъскваме. Сигурна съм, че много работодатели ще се съгласят с мен. Се сблъскваме с това. Това не го мога, не знам как и съответно не правя нищо, за да го направя. Така че тук нали, е малко двояко. От една страна, да, шефа го прави, защото някой трябва да го направи и не е имало инициатива. Да. Така че тук може би застава въпроса в кой момент е време да се пораснем, да станем възрастен. И това е тук, ти като казваш, че е двояко, и аз се замислям, абсолютно категорично е двояко и това е вече това, което наричаме споделена отговорност. Че в един момент, когато влезем в света на възрастни, а и още пораствайки в тинейджърството, ние вече започва да ни се налага да споделяме отговорността. И ако един млад човек, един подрастващ, един тинейджър никога не е пускал пералня, никога не е правил нищо вкъщи, за него е много трудно да има споделена отговорност. Тоест, единия поема това, другия поема това и всички в семейството са наясно кой какво върши и какво се случва. И то е право пропорционално на възможностите. Тоест, няма да се очаква тинейджера да изчисти цялата къща, да напазарува и да сготви, но ще се очаква да си събере своите дрехи и да ги пусне в пералнята. И същото нещо и в света на възрастните. Ние се научаваме, но това го учим вкъщи, това е истината, и в училище. Научаваме се да можем да поемем отговорност за нашите действия и да оставим другия да поеме отговорност за своите действия. Защото в момента, в който единия отнема отговорността на другия, т.е. в момента, в който шефа иззима задачите на своя работник или учителя или родителя написва набързо домашното на детето, за да се отметне дейността или му пуска пералнята, в този момент отнемаме възможността на другия да си поема отговорността. Как да разбереме обаче кое е моя отговорност, кое не е? Много важен въпрос, защото понякога сме с усещането, че това се разбира от само себе си. И че зрелите хора си казват ти това, аз това. Много често има объркване и много често има различни нива на зрялост у хората. И имаме един човек, който веднага ще поеме своята част от задачите и един човек, който няма да го направи. Да, и това, както дадох пример. И това често страшно много се случва в партньорските отношения. Имаме един партньор, който е много ден, много амбициозен, иска всичко да стане хубаво и добре. Да. И това на първо четене изглежда много удобно за другия, за партньора, който е по-пасивен. Или за детето, което не си оправя никога стаята. Или работника, който никога не е готов с задачите. Истината е, че то не е удобно за пасивния човек, защото той почва да се потиска. Тоест, първоначално е много удобно. Аз ще седна, ти ще водиш целия разговор, аз ще се усмихвам, ще се наслаждавам, но в един момент почва да ме гложди. Че ти си активният, че ти си автора. Излиза. Да, или чувството, то даже не е само чувство за вина, но и чувство за неудовлетвореност. Аз просто седя. Аз съм един фикус. Аз не искам да съм фикус. Никой не иска всъщност да е фикус. И тук е въпросът да може да се замислим какво в тази ситуация не ни харесва, в тази пасивност и да се провокираме да поемем отговорност, което е трудно. Защо някои хора имат тази потребност всичко да правят, да спасяват, да изземват всички функции? Защото познавам много такива хора. Да не кажа, че някои сме доста възпитани да го правим. Нали, за всичко да носиш отговорност, всичко ти да направиш, да носиш и чуждото. Това много често се случва, когато сме отраснали в среда, в която за възрастните е било трудно и предизвикателно поемането на отговорност по една или друга причина. Тоест, когато имаме едно семейство, в което отговорността не е добре балансирана между възрастните. Например, една свръхактивна майка или класическото баща работохолик, който работи по 20 часа на ден и по 3 спи и по 1 час пътува, нали, до работа и до вкъщи. Когато виждаме дисбаланс в нашите близки, ние се объркваме като деца, че това е начина. Че единия
поема изцяло работата, другия поема изцяло децата. Това е много често, особено за нашия български контекст. И всъщност трябва една пренастройка и предоговаряне. И нещо, което ми прави впечатление в работата с родители е, че много често предоговарянето на отношенията и на отговорностите изобщо не седи на масата. А то седи по всяко време. Тоест, по всяко време, дори в нашия разговор сега, ти можеш да кажеш ми всъщност искаш ли да седнем наобратно или искаш ли да седнем на земята. И всеки е свободен да стартира този разговор, но усещането понякога е, че не. Така сме тръгнали 10 години, 20 години така сме живели, майка ми и баща ми така са правили. Затова това е. И като казахме, майка ми и баща ми така са правили, до кога можем да го казваме това? Много често това е оправдание. Ами то в моето детство. Тук влизаме в ролята на жертва. О, аз имах трудно детство. О, те, майка ми и баща ми така ме научиха. Или те ме потискат. Или, нали, много често чуваме това. И то вече при доста зрели възрастни. Зрели, за зрелостта и възрастта можем да поспорим. Всъщност момента на отделяне е труден. Отделянето дете-родител. И то понякога става, когато имам предвид емоционално отделяне. Да приеме родителя, че детето е отделен човек и че има право на отделна ценностна система, която някъде се припокрива с родителя, някъде не. И на отделен начин на правене на нещата. Примерно много често имаме родители, които, ако не е по техния начин, са много недоволни от децата си и после са недоволни от възрастните си деца. Но това отделяне на детето от родителя е свързано с това всеки да приеме другия такъв какъвто е, което какво означава? Не означава да толерираме всичко по всяко време, а по-скоро означава да се приемат ограниченията, своите и на другия. Колко хора го могат това? От твоите... Айде, да, ти работиш наистина с хора, но по твоите наблюдения, колко хора... Това е доста зряло. То не е нещо, което ние можем постоянно да правим. Тоест, много често се случва в приятелства, в партньорски отношения, ние някакси да се сдвоим с другия. Ние така правим, ние с моите приятели ходим там, ние с моят партньор правим това и онова. И това е естествено, нали? Близостта провокира това да се усещаме, че сме си двамата едно. Ама ние даже го търсим. Ние го търсим. Въпросът е дали можем да понесем отделянето. Тоест, ние сега сме заедно, говорим си и после ти отиваш по твоя път, аз по моя път. И всяка от нас да живее с това и да е окей. Защото раздялата може да е много болезнена. Отделянето е болезнено. Колко е хубаво така да сме си и двете, да си приказваме. Обаче... Аз за това питам. Кога е момента, в който един възрастен човек трябва да спре? Няма година, с това ще успокоя всеки, който ни слуша, няма някаква такава година, може и на 50, може и на 20. Ставаш възрастен, когато можеш да понесеш чуждото разочарование и чуждите и своите ограничения. Тоест да понесеш, че няма да можеш да удовлетвориш всички мечти на майка си и баща си. Примерно да си в Харвард милионер-адвокат с 5 деца. Когато понесеш, че ще разочароваш родителите си, и когато понесеш, че те също могат да те разочароват, че те изведнъж няма да станат други родители, няма изведнъж страшно да се променят, няма сутрин да ти казват, ти си най-прелесният човек на земята, добре, че те създадохме. Тоест да можеш да понесеш ограниченията, своите и чуждите. Какво значи да понесеш? Означава аз да мога, когато ми кажеш да стани на глава, да ти кажа не мога. Тук са моите ограничения. Или не искам, което пак е някакво ограничение. Слагам граница. Ако ти не можеш да понесеш това, което не можеш да направиш и да си кажеш, да, аз наистина не мога да летя. Мога да скачам, мога да тичам, мога да се превъртам, но да летя не мога. Как звучи това в едни партньорски отношения? Защото там, според мен, е най-голямото мазало и най-трудно понасят точно това. Приемат, или това, както ти го каза, най-трудно е да понесеш, че ти не можеш да удовлетвориш всички желания на другия, но и той няма правото да очаква същото от теб. Да. Но и той пък не е длъжен или да удовлетворява твоите. Да. Всъщност, тук се връщаме на предоговарянето. Договаряте се в една връзка, нали, през разговорите и през опознаването, какво е важно за всеки от вас и какво е не толкова важно.
защото нали, няма перфектен партньор, нито ние можем да бъдем перфектен партньор. И тук е пак въпрос на отговорност. Аз поемам отговорност да се съобразя с тези важни неща за теб. Ние имаме едни общи важни неща, които са ни накарали да сме заедно. И има едни неща, които са важни за теб, с които аз ще се съобразя. А теб моля да се съобразиш с нещата, които са важни за мен. И за важните неща не правим компромис, но правим компромис за неважните. Добре, сега ще се опитам малко да го направим по-практическо. Ти често казваш, психолога е преводач между видимото и невидимото, затова ти предлагам да направим една превод в ефир, както се казва. Чудесно, да опитаме. Аз ти давам кратки реплики или ситуации и ти ги превеждаш на какво точно значи. Той го прави нарочно, за да ме ядосва. Сега. Това много често и спрямо деца. И в една връзка го чуваме, нарочно го прави, за да ме дразни. Той го прави нарочно, за да ме ядосва. Нали? Така беше. Какво стои? Какво всъщност? Така ли е наистина? Аз тук чувам това. Какво? Той знае много добре какво ме дразни и не се съобразява с това. Не се чувствам видяна, не се чувствам разбрана, не се чувствам приета и следователно не се чувствам обичана. А така ли е наистина? Ами много често не е така. Много често другия е заед със себе си и изобщо в този момент по-скоро вярната част е не се чувствам видяна. Тоест това е истинното. Другия в момента не ме вижда, вижда себе си и вижда своите нужди, което на всеки се случва. Нали, ние не сме спешна помощ. Но не го прави, за да ме дразни. Разбира се, има такива много крайни случаи и ако разберем, че е така, тогава трябва да си помислим, искаме ли да сме с човек, който нарочно, тенденциозно ни наранява. Да. Тя постоянно драматизира. Кога драматизираме, кога почваме много да жестикулираме, когато нещо много ни вълнува и когато се чувстваме, че трябва да разтресем другия, за да може да ни чуе. Тоест много често се случва мъже или жени да казват: моля те, това не го прави, или моля те, разбери ме, тук трябва еди как си. Другия не чува, или поне ние сме с усещането, че той не ни чува, имаме нужда да ескалираме, да е по-силен. Нали? Както ако сме в тълпа, ще се надвикаме, за да ни чуе нашия близък в другия край на стаята. Добре, много трудно дете. Много трудно разбирам своето дете. Много ми е трудно да го разбера. От какво има нужда, какво иска, за да му го дам. И усещането е, че то е трудно. Да. Той не ми звъни, значи не ми звъни, постоянно закъснява, не му пука за мен, не ме уважава. Приемам поведението като отхвърляне, но отхвърляне на цялата това е превода, мен. Приемам поведението. Но дали е така наистина всъщност? Ами ето точно това е, че ако се върнем в началото на нашия разговор, ако няма общуване, ако няма разговори, ако не можем да си позволим да сме уязвими, да попитаме, да вдигнем телефона и да кажем: ти не ме търсиш и аз имам чувство, че не ти пука. Пука ли ти или се случва нещо друго в живота ти? А много често ние си правим извода, без изобщо да проведем този разговор и без да разберем какво седи в главата на другия. Работим на базата на предположения. И ако в този момент той също не говори с нас и в неговия ум работи на базата на предположения за нас, става голяма каша. Кой е виновен за следните български класики? Обичаме да се караме в колата. Колата е много безопасно място да се караме, защото е затворено. Хем сме в публичното пространство, хем не сме. Там може да кажем всичко и никой не ни чува. Добре, че обикновено семейните сбирки може да приключат с скандал или въобще вървят някакво напрежение в тях. Значи, има драма. Това е абсолютно гарантирано и според мен се случва в почти всяко семейство, в което има разговори, защото семейните сбирки са обичайно около празници. Около празници нашите очаквания за хубаво прекарване много се вдигат. Ние много залагаме. Сега имам 3 почивни дни, ще съберем семейство, ще сме много щастливи. Вау, ще падат звезди. Да. И тези очаквания така се вдигат, че после, когато се сблъскваме с ограниченията на другите и нашите, че не е толкова чак перфектно, някоя манджа не се е получила, някой е закъснял, някой не е дошъл. И тогава напрежението много се вдига. Ако ние сме с една идея по-малко очаквания, ако сме просто с очаквания за среща, а не каква да е тая среща, има шанс
ескалацията да е по-малка или поне да е в средата на вечерта, хората да могат после да си допразнуват. Кой е виновен, че майките са все уморени, а че татковците обичат да казват: о, не, нищо ми няма? Майките и бащите са виновни. Добре, имаме виновник, да сме спокойни. Не, тогава ще се поправя. Майките и бащите са отговорни да си разпределят нещата по-добре за тях. А кой е виновен, че накрая детето от толкова много недомлъвки, погледи и недоизказаности започва да крещи? Ами, ти го каза. Тези с недомлъвките и недоизказаностите, защото ако хората си говорят, няма нужда да си крещят, ако се чуват, ако се изслушват. Ако трябва сега да се обърнеш към зрителите, не като психолог, а като човек, какво би оставила от това предаване като послание към зрителя? Ами, ти ми зададе много въпроси и това, което бих оставила е: задавайте си въпроси. Тоест, позволявайте си да питате и си позволявайте да казвате. Много често казваме неща като факти, и не говорим за как сме се почувствали. Много е ценно и дава много хубав пример на другия, ако можем да кажем: аз се чувствам по този начин от това, което се случва. Това дава пространство и на другия да каже същото. Докато ако го кажем като факт, много често потъва. Какво е за теб добрия пример? Довърши ни репликата. Добрия пример е? Добрия пример е свободата да се изразяваш. Да се изразяваш така, че да бъдеш обаче и чут. Как да се справят зрителите с вината? С вините, които им тежат? Като се зададат въпроса, чия отговорност е това да се промени за напред. Ние не можем да върнем миналото, не можем да променим и да пренастроим нашата история. Можем просто да пишем по различен начин за напред. Добре, много хубаво послание. За мен ти си пример за млад и мислещ човек, който събира и артистичното, и логичното. В примерът има значение. Вярваме, че хората, които дават, трябва и да получават. Точно тук е моментът да благодаря на нашите партньори от Sky Vision. Те са платформа, посветена на смислените преживявания и вярват, че най-ценният подарък, който можем да дадем, е времето за себе си и качествената грижа. Sky Vision не предлагат просто услуги, те предлагат моменти, които ни връщат силите и ни напомнят, че ние също сме важни. Затова заедно с тях искаме да ти подарим един такъв момент на пълно възстановяване. И това е лечебен масаж на цяло тяло. Аз знам, че ти много обичаш. Да. Аз съм голям фен. Благодаря ти за това участие. Ти си един от силните войни, които имат нужда да свалят бронята и просто да въздъхнат. В живота има неща, които не сме избирали. Не сме избирали откъде да тръгваме. Не сме избирали всички рани. Не сме избирали всички липси. И в този смисъл не за всичко сме виновни. Но порастването май започва тогава, когато спрем да живеем само в този въпрос. Когато спрем да питаме единствено кой ми го причини и започнем да питаме какво правя аз сега, как живея, как обичам, какво повтарям, какво променям. Тази вечер не търсихме виновни, търсихме зрялост. И може би точно в това е примерът. Не в безгрешността, не в позата, не в готовите отговори, а в смелостта да го разбираш по-дълбоко, да поемаш своето и да не бягаш от истината. Благодаря ти, Джорджия, за този разговор. И благодаря на вас, че бяхте с нас. Това беше Примерът има значение. Предаването съдържа продуктово позициониране.